5 обръчи. Ще видим дали сега ще покажат тази композиция в пълния им блясък. Много интересно съчетание. Динамично, да, танцовално е. С нови трикаги виждаме на това състезание. С много настроение изпълняват това съчетание отборът на Израел. Красив цвят на лентите. Много силно се открояват на терена. Видяхме и Линона Шарам преди малко в агитката на Израел. Тя много силно окуражава момичетата. Наистина дива. Най-чистото изпълнение на финала с три ленти и две топки. Събрали са се израелките след грешките на обръчи. Видяхме ги сега много по-концентрирани. Имаше догонвания, бориха се за неточните уреди, но много, се справиха. Много точно изпълняват трудностите с тяло, заложените трудности с тяло. С добра динамика изиграха съчетанието, добър рисунък на лентите. Подборен на гимнастичката. Имаше някои спестени критерии при лавянето. На размените. Ето го и флатето, което изпълняват повечето отбори. Те въртят над 10 оборота, което им носи минимум 2 точки, тъй като всеки един от тези пируети е на стойност 0,2. По-класните отбори, както вече подчертахме, под 2 точки изпълняват минимум 10 оборота. Изпълнение на пирует флуете в алесгон, форма алесгон. Силен е, да. Много е силен отбора на Израел. Виждаме ги доста добре поставени танцовите стъпки, двете серии, много ясно се виждат. Много голям ръст има в израелската художествена гимнастика, особено след олимпийската титла на Линоя Шарам. Може би си повярваха още повече след това. И ще се борят много сериозно
И точно следващия така. Сезон. Година само след Олимпийските игри да. В Тел-Авив на Европейското те имаха да. Титли. Ето ги, първа почти оценка. И 8 оценка в изпълнение. Световна титла. Световна да. Титла, втора за Израел на това първенство. Наистина бяха отбора, който изпълни най-чисто съчетание.